На редовното си заседание в сряда, Министерският съвет включи в списъка на стратегическите обекти от значение за националната сигурност оградата по българо-турската граница. Те трябва да минават проверки за лоялност. Това означава всички познати технически средства. Трябва да бъдат прилагани непрекъснато. И лица, които бъдат установени към съпричастност към такива деяния, трябва да бъдат изхвърлени безвъзвратно системата и да им бъдат отнемани тези заплати за напред, за да не се изкушават. Това са двата начина. Иначе в момента личен статът е изключително демотивен. Изключително. А обществена тайна е, че по време на временното правителство с замяната на част от полицейските служители, които бяха командировани от вътрешността на страната по границата, замяната им с военнослужащи разстроиха каналчийски връзки, разстроиха канали. Стара Загора, Ангел Джамбаски, член на Европейския парламент, коментира темата за законодателния пакет за мобилността в Европейския съюз. Условно тя е наречена Европейски доходен съюз и е съвместно начинание с съмишленици от Хърватска, Естония, Унгария, Латвия, Полша, Румъния, Словакия. То именно е огромната, но наистина огромната пропаст в възнагражденията и в стандарта на живот между двете части на Европа. Това не е била никаква тайна за никого, но преглеждайки законодателството в Европейския парламент си дадахме ясна сметка, че сега правилното законодателство и това, което е в сила, всъщност работи за ускоряване на тези разлики. И всъщност по този начин подреден съюзът работи за това източните държави да бъдат донори на работна ръка и на млади хора, които да отиват да работят гастарбайтери в западната част и да работят за тяхното благосъстояние. Според Ангел Джамбаски, сегашното положение е тежко лицемерие и прилагане на двоен стандарт. Преглеждайки и предложенията, които правят в момента и законодателството, което в момента се приема в Германия, в Белгия, в Италия, в Австрия и в Франция, ние установихме, че то е протекционистично и противоречи на правилата на общия пазар и на правилата на Европейския съюз. Направихме организация съгласно инструмента, който съществува. Това е Европейската гражданска инициатива. Тя изисква, за да бъде обърнато внимание на комисията върху някакъв съществен проблем, изисква 1 милион подписа събрани в най-малко 1 милион подписа в най-малко 7 държави, за да се спази пропорцията. Направено е това нещо, участват всички източни държави, плюс прибалтийските републики. Имаме една година, за да съберем тези подписи, да се обърнем към комисията с ясно то настояване. Не искане. Аз въпроси до комисията съм задал по тази тема десетки и отговор винаги е бланкетен. Благодаря ви, че ви има, благодаря ви, че ни питате. Бъдете живи и здрави, продължаваме напред. Това е отговор обикновено на всички комисари. Но това, което ние ще отидем там с тази инициатива, до сега има само една успешна, между другото. Тя е за водата, тази ще бъде втората подобна. Тя ще бъде с конкретно искане. Конкретното искане, когато комисията установи, примерно, нарушение в законодателството, свързано с автомобилните превози, а то очевидно, да се обърне към Германия и да наложи санкции. Така както нас не плащат с санкции. Скандала по темата вече се усеща в Европейския парламент, но комисията трябва да спазва правилата и законите, категоричен е още евродепутатът, защото смисълът на Европейския съюз е да си живее еднакво или поне сравнимо.